Иначе казано, ще прочета една поема, която се нарича "Блъст на разсърване", и която има мото неизвестно от кого написано, може би от вас подкрепиха. Всъщност нощните пеперуди защо се устремяват към светлината. Блъст на разсърване, даден от Албърт Кинг, заедно с Джени Джоплин и Джими Хендрикс, правени в разсърване в светлина пиянска нощ, правени в червеното в небето на Л.А., правени в опустошението, в продължаването. Харната музика преди всичко. Вие как следите? Как се добират до китарите и микрофоните? Някакво незнайно студио, в което не знае посредник по 3 ръце. Звукооператорите зарязват кафето и горещите си кучета. Пускат се трескаво да запишат изтригнатия звук. Причат демоните на тези тук повилнелите, които са се любили или са се друсали цяла нощ. А може би просто са мълчали. Може би просто са си пили джиновица и са гледали огъня в камината. И внезапно им е дошло. Впрочем, винаги внезапно идва. Това е единствената песен, която Джени и Джими са заедно. Те бяха архатите на моето хипи поколение и плакахме, когато хероинът ги погълна. Докато пише това, моят компютър протечи, обиртва думи, обърква букви, прави се, че това се дължи на някакви си 5-6 джина изпити преди поемата. И разбира се лъже, просто думите са безсилни, също и буквите, затова бълтечат. Джени става по-ясно от всякога, само Summertime е по-добре от това. Старият негър Албърт също се държи. Виждам капчиците под върху лицето му и онези няколко квадратни метра бяла къпа, с която ги попива. Все така оставя на Джими гитарата и тя вие като котката, която чака своето тарак. Слушай, това е било давно. Някаква си прави историческа 1969-та. И тогава си бил само 15 годишен. Тласкал си пред себе си ръставостта като камъка на Сидик. Само че те пеят! Тяхното пеене заличава всякакви граници. Тогава и сега, тъжното засловява миналото. Всичко се обърква, всичко е звука, гасеницата става пеперуда. Ние толкова ти вярвахме, Джими. Как може някакъв си хероин да заличи за разпънатия хоризонт, чието страни търпене се земи, когато струните и зъбите се свършат и слънцето изграе като блъст. Ние толкова ти искахме, Дженис. Аз можеше да бъдеш грозна, колкото си искаш. И ние щехме да сме с теб пияни друсани. И щехме да те погледнем в луната, изпорубена, само да запееш този блуз. Блуз на разсърване, блуз на излива, блуз на самия корен. А корен в небето би казал Био. Версията, която слушам сега, не е същата. Сестра Иван свири рифовете на Джими, а гласът на Алберт без Дженис е така осиротял. Все пак същата енергия има, все пак и да излива насред нощта. Виж го, тази стихиво и Алберт, посланици, които нещо друго и съвсем различно пренасите чрез песента. И аз съм тук помежду вас, но друг различен и нямам нищо общо с този, който бях.
Слушах този блуз през своята веранда на къщата на високия хълм. Бе късно, всички си бяха отишли. Студено бе навярно, вече падаха стопаните. Огън под триножника с огън гърне. Там слушах този блуз и си припомнях за Джини и за Джейс. Боже, колко ви обичахме. С каква носталгия си спомняхме за вас. И колко ни научихте да мразим подредените неща. И колко бъдещи компромиси прекарахте в нас. И колко жажда по непредставимото отгледахте. И както слушах стих, на който и до днес въртят се хеликоптерните перки и никой за смъртта му не скърби. И всеки казва: Боже Господи, добре, че не беше и Ерик. Някакво си пиле касно на отсрещния бурон и запя, въпреки всички невични ватове. Казвам някакво, безславен може би или пък кос. И беше неуместно да е будно през нощта, но беше. Не само беше, ами и пееше пилето. И не само пееше, ами и суингираше. Месеците иронично между солото и баса, сякаш имаше в чопите си устна хармоника. Сякаш бе пило уиски самотно на баря, когато варна се прозява, а метачите вече метът. Сякаш бе слушал цял живот блуз. Сигурно ще ме помислите за луд, но пилето изкара парчето до край. И аз разбрах, че това е Джими и че това е Джейс. И всичко тук е свързано с всичко и понякога снема послед нощ. А също и че аз съм този, който свири, който блъска за загробени пръсти по китарата. И аз съм също този, който пее все едно. Дали е Джими, Джейс или Огън, защото аз съм всички тях. Аз съм тяхната троица, създадена в една единствена пиянска нощ преди десетилетия. Също аз съм птицата, която тази вечер пя с тях. И тази песен не знам, ще ги настигне. Ала додето ги настига, тези нощни пеперуди. Всеки тази будност ще се плъскат и горят.